Здравейте, драги зрители! Вие гледате кулинарното шоу в Казана с мен, Тиган Звездев. Днес съм поканил един специалист в областта на човешките страдания. Въпреки че е много заед в своя нов сезон и със своя бастун, той направи всичко възможно да дойде при нас. Да, това е доктор Фалус. Здравейте! Чакай малко. Какво ще ни приготви? Чакай малко, после слушай уста. Първо се отвори устата. Кажи А. Ама мен не ме боли гърлото. Но логично. Ако те бях накарал да свалиш гащите, това значи ли, че имаш хемороиди? Да, добре. Ще си отворя устата. Откажи А. Много странно. Момент, как да не би нещо да ми има. Много странно. Гледам, че гърлото ти е нормално, пък си един такъв мъничък. Може би се дължи на недохранване. Вижте, това е предаване за готвене. Моля ви, вие като сте куц, това не значи, че не можете да участвате в състезания по хвърляне на бастуни. Добре. Какво ще ни изненадат? Спираме с заяждането. Запъртък такъв и преминаваме към същинската част. Сваляй си гащите. Моля? Какво не аз? Не... Много добре ме чу. Сваляй гащите. Вие се шегувате, нали? Шегувам се, естествено. Слава Богу, той се шегува. А сега, какво ще ни изготвите? Нещо необичайно. Банички с месо. Чудесно. А откъде имате рецептата? Може би е стара фамилна рецепта. Не. Взеха на сила от един санитар, който държи баничарница на Орлов мост. И баничките му вървят страхотно. Но, да започваме. Подайте ми тесото. Тук, драги зрители, е моментът да ви кажа, че при направата на банички използваме тесто. Въпреки че доста често се пренебрегва. Точно тестото е това, което създава невероятния вкус на банички. Тестото. Добре. Много добре, тестото е. После ще прегледам за тумор в ножа. Така, а сега за баничките. Значи, първо вземаме тестото. Започваме да го месим. Месим го. Така, също много важно условие при направата на тестото е да се меси с точилка. Така, ако ние нямаме точилка, можем спокойно да използваме... Бастун. Аз не съм бастун. Това е бастун, бе. Бастун. Бастун. Разточваме го. Докато се получи нещо разплёкано. Много разплёкано. Ето, важно условие. Това е по-стара рецепта. Клизматична. Това тесто ми напомня за една операция на мозъка. Да. Така, после вземаме месото. Ето, чудесно. Това е месо, може би, което аз никога не съм виждал. Много интересен. Това е карантия. Продукт. Карантия. Много е странна. Аз никога, честно да си кажа, не съм виждал такава. Няма да се притесняваш. Аз по цял ден гледам такива неща. Нищо необичайно. Ето. Ето. Момент, вие искате да кажете, че това е месо, което... Как така искам да кажа? Как така е? Супа! Ако продължавате да ме питате какво е това, направо ще ви кажа. То не остана от сутрешната аутопсия. Не, стоп. Момент. Драги зрители, това е кулинарно, а не канибално предаване. Това в моето шоу не може да се случи. Благодаря ви. Ти чал ли си за Ханибал Лекстър? Не съм Лекстър. Невежа. Значи не искате да правя банички? Не. Какво дойдох аз не искам. тази сутрин? А една клизма? Не. Не. Ама преди да кажете не, се замислихте. Значи дълбоко в себе си вие изпитвате това желание. Сваляй гащите. Не мога. Сега инструментите. Така, момент, казах ви не искам клизми. Тук е момента да кажа, че в нашото студио се правят най-различни... С какво ме ободахте? Как с какво? Бихте една опойка. Как ще направя клизма, като толкова много мърдаш? Аз няма мога да те оцеля в тъмното. Помощ. Това беше, драги зрители. Моля ви, изключете си телевизорите. Не мога да го оцеля. Много ви моля. Не мога да го оцеля. Не мога рецептата. Идеален. Събуй му гащите. Сестра, точно така. Така. Добре. Отпусни. Звезде. Тиган. Отпусни. Така. Хубаво, свинктер. Да, добре. Разтвори. Сестра. Използвайте бастуна ви. А вие, драги зрители, гледайте как се прави клизма, защото всеки може да готви, но клизмата е нещо изтънчено и нещо изключително специално. Сестра, вие не работите в момента.
работете, докато аз подготвям своето клизмено шоу. Вие се намирате в шоуто Клизмата на доктор Фалус. То всяка сутрешна клизма ти създава прекрасно усещане за деня. Гледайте Клизмата на доктор Фалус.